дошли на нашето общностно събитие. Аз съм Андрей Арнаудов. Аз съм Иван Христов. Нека посрещнем с бурни аплодисменти нашето ново попълнение в екипа на фермата. Аплодисменти за Гери Гунча! Детето във фермата Християна Гюцкалова! И третият ментор е младежът с голямо сърце, който няма нито една, повтарям, нито една загубена силова битка във фермата 9. Нашия победител Георги Георгиев! Обединено училище Нофи Трилски сме тук в качеството си на ментори и се радваме, че всички деца от 2 до 10 клас са толкова добре пременени, така добре организирани и ние с много голямо удоволствие и щастие днес ще присъстваме и внимателно ще гледаме как ще протекат всичките занаяти, последствия игрите и с Жоро и Присяна просто нямаме търпение всичко това да започне. Така че деца, пожелавам ви успех на всички, много старание. Готови ли сте за предизвикателствата, които предстоят пред нас? Пожелавам успех на всички състезатели. Ден паметник, който се намира пред детското население. На първото било видях. Ние сме канатица, вие хобитите. На първото било видяхме нещото. Не? Кажи какво е? Работата ми Браво! Точно така. Браво! През 1996 година излиза книгата "Дерманци. Бележки по историческото минало". Кой е нейният автор? Дерманци Върджанско. 2. Хипотезата. 3. Отговор В. Верен отговор, Черньо Пеев. Точно така. Нещо можеш да ни кажеш, би си за Черньо Пеев? Война, Междусъюзническа война и Първа световна война. Важното е любов към природата и любов към истината. Това е съдилно садище.
с бели ръце, че събрала Мари 300 момци, 300 момци, Мари все юнаци. Проговаря Мари бяла рада, проговаря Мари бяла. Места на мъжете, първи част могат да вземат своите места на който са вече полезна резултата. Браво, Даши, браво! Дане! Око раздахме, водичка. Добре, белене. Атка, лек! По-смело, нали? Вече не браво се! Браво се, не Нашето ателие е творилница. Ние изработихме нашите апликации с природни материали, разделени на 3 екипа. Използвахме такали са се, освен черги и много други изделия. За съжаление, както повечето български занаяти и домашното такачество е заменено от фабричните изделия. Раждаща жена и преследава нейната плодовитост. Богинята майка е един от най-дълбоките могъщи. Искате ли? Ние сме от отдел кошницата и изработваме кошница от брашлян. В момента ви показвам една недовършена. Кой ще говори? Давид. Тук, Давид. Днес родисахме яйца. Ателие, готварница приготви традиционна обредна питка по случай Великден. Искаме нашите гости да вкусят нашата питка с мед и сол. Браво! Аплодисменти! Здравейте, ние сме ученици от 7-ми клас, които направихме постер за Христо Чернопеев. Той е роден в село Дерманци на 16 юни. С бабето от пенсионерския клуб разучавахме народни песни. Сега ще ви спеем една много хубава народна песен. Пасаловче, меле, пасаловча, сибол, вако стано сибол, вако стано, бала свирил хемска, бала свирил, кабала му леле, кабала му свирил. She
Дерманци, мишка на живота, сега всички да изиграем едно българско хоро.